Казвам се Лена Павлова, пловдивчанка съм, на 69 години. Медицински работник в здравната сфера работя. Известно време бях в чужбина. Нямаше ми 26 години. Работих и живеех в Обединените арабски емирства. Всъщност за пръв път във фитнес зала влязах преди около 24 години. И тъй като живях в една страна, където е доста топло, се оказва, че доста неща не могат да се правят, не можеш да тичаш навън, когато е жега. А фитнес залата беше много добре оборудвана и тогава се запознах с някои машини, които преди не знаех, не разбирах. Мене спорта е един вътрешен подтик. Аз не отивам в фитнес залата, защото трябва да отида, да се мотивирам от определена идея. Аз просто изпитвам много голямо удоволствие да бъда там. Мога да кажа, че голяма част от мене живее в тази атмосфера. Живее в атмосферата на фитнеса и на йогата. Много ми се иска да мотивирам хората на моя възраст. Или, примерно, над 50-55. Рядко е да видиш в нашата страна хора, които да са във фитнеса над определена възраст. Искам да ги окуража, да им кажа, че никога не е късно да започна, дори преди това да не са били толкова активни в тази насока, но винаги има за пръв път. Усетих пулс, за да се запознае с обстановката и бях наистина много приятно изненадана. За мене беше мечтания фитнес, когато за пръв път го видях. Това за мене наистина се превърна в фитнес номер едно, тъй като дори и в чужбина не съм виждала толкова добре уреден фитнес.